Историята на фирма Аса Маркет започва в далечната 1993 година, в самото начало на прехода ни към икономическа пазарна система. Предприемчивите собственици разкриват магазин в Разград, година по-късно и в Шумен. Дейността на фирмата – търговия с лагери, ремъци, семеринги, графитни и лоени набивки – успешно запълва една пазарна ниша през тези години, когато се появява необходимостта от добре организирана търговия с този тип стоки. Скоро след откриването на магазините, в асортиментната им листа са включени пълната гама от лагери за селскостопанските машини и всички видове автомобили, голям обем и от общите машинни лагери. Фирма Аса Маркет става партньор на големи български и чужди фирми, като едновременно с това следи потребностите на своите все повече увеличаващи се с годините клиенти. Днес, близо 20 години след началото, равносметката е повече от добра за този твърде специфичен и специализиран пазар. Складовете и щандовете на магазините Аса Маркет предлагат над 10 000 артикула. Най-основната група стоки са лагерите и лагерните компоненти. Тук ще намерите всякакви размери и типове лагери и дори ще имате възможност да избирате съотношение качество и цена. Следва групата на ремъците, веригите, пружините и пружинната тел всякакви размери. Стоманените въжета и сапани, заварачните материали, електроди и заварачна тел, семеринги, маншони, опръстени, тампони, лоена, графитна и тефлонове набивки. Друга голяма група от стоки са крепежните елементи – зегерови пръстени, медни и алуминиеви дифтунги, шплентове, нитове, болтове, шпилки, гайки, федершайби с нормална и широка периферия в почти всички възможни размери. Впечатляваща е групата на каучуковите изделия и като разнообразие, видове и налични количества, транспортни ленти и каиши, технически каучук и техническа пластмаса. Голямо е разнообразието и на електроматериалите, и на изолационните материали, гетенакс, технически картони за гарнитури и уплътнения, текстолит. В магазините Аса Маркет ще намерите още хидравлични помпи и маркучи за високо налягане, инструменти, лепила, силикони, голямо разнообразие от абразиви, шкурки, дискове за рязане и шлайфане, строгарски ножове, миещи препарати. Приобщаването на страната ни към обединения европейски пазар естествено повлиява и на този специфичен вид търговия, поради което професионалният мениджърски екип на фирмата вече е намерил своите решения – да бъдат близо до производствените зони, където са техните клиенти и навременно и бързо да откликват на техните потребности. Важна и задължителна потребност за всички производствени предприятия не само в Европа, а и у нас е работното облекло и личните предпазни средства. Изключително голямо разнообразие на видове, типове, материали, съобразени с конкретните производствени условия, ще намерите в магазините на Аса Маркет. Лидерските позиции на Аса Маркет в Шумен и Разград превърнаха фирмата в желан партньор на производствените предприятия от региона. Корпоративни клиенти на фирмата са и земеделските кооперации, които ежегодно извършват ремонт на машинния си парк. Именно с очакваното развитие на промишлеността и селското стопанство са свързани и всички бъдещи планове на мениджърите на фирмата. Така, добрата бизнес идея от началото на 90-те години, натрупания вече почти 20 годишен опит и внимателно отчитане на клиентското търсене и предпочитания се превърнаха в силната страна на фирма Аса Маркет. В магазините на Аса Маркет ще получите и безплатна консултация, персонално внимание, доброжелателен съвет и, разбира се, усмивка и най-важното – възможност да продължи вашия бизнес. Магазини Аса Маркет, Шумен и Разград, България. Вашия лоялен бизнес партньор.